Здравейте, приятели! Днес ще да направя клип с моите желета. Моята колекция от желета. Знам, че за някой това може да изглежда малко, но за мен не е хич малко и според мен след тези желета си изтрува всичките тези пари, които съм дала. Те са по 80 стотинки, освен две желета от моята колекция, които ще ви покажа. Има една изненада, която ще ви запазя накрая. Това ще я махна. Така, както знаете, усетихте вече, че е в пликче, но да започваме. Това е моето... Не ми е първото желе, просто съм го сложила на първо място. Така, това е то. Изчакайте, ще ви го отворя. Аз се ги държа в хладилника, за това са студени, но приятно студени дори. Това представлява едно желе. Така представляват и всички други, само че са в различни цветове. Ето ги и другите желета. Просто са различни цветове. Това е синьо, но пак ще ви покажа. И тук много е яко. И общо взето е това. Така имам жълто. Опа, не го затворих. Добре! Имам жълто, имам червено, имам зелено, имам черно. Тук. Какво ли се крие тук? Това. Изчакайте. Това желе, което се води желе прадня от... в Джъмбо се го взех и струваше 2 лева. Ето е тоалетната, в която беше. Ето. Слайм прадня. Фокусирай. Ще да фокусира. Фокусира, ето слайм прадня. Вътре сега няма нищо. Просто ще го използвам като тоалетна за куклите. Ето няма нищо. И така сега слизам долу. Ето го, много е яко. Чакайте да го извадя. Ето го. И пърди, като се навре в тоалетната. То е малко по-кораво. Изчакайте. Това е моето последно желе. То струваше 1,50, защото е голямо, не е като другите. От China City, а всички други са от патрони, без това, тъй като е от Джъмбо. И тоалетната също. Дойде ми за изненадата. Таран, ето тази дъвка. Купих си две. И едната опитах, на който се не бях ги опитвала. Това са тенис топки. Ето тенис бал. Балогъм. Много са вкусни. Купете си и да. Няма да я пробвам сега, защото искам да се запазя примерно за утре. Така, чао!